Здравейте хора, аз съм Иво БГ. Днес ще направя един Try Not to Laugh Challenge. Try Not to Laugh Challenge, ето тук. Да почваме да гледаме. Не, това е рисоври. Това е начало само. Бам! Ето защо трябва да се тренирам. Get up the way! Не, топката стика. Хвърли. Ето що пуху се изхвърля буклука. Сам. Клюк! Не е смешно. О! Прас! Не. Това е риб. Беше риб. Ще мисля да направя влог от морето. И без това си забравих телефона, че телефона не е воден и нямах да рискувам. Че нямам оператор, който да ме снима. Не. Ако чуете някакви други стъпки или лайове, това е от моето куче. Това как го фрасна! Къде? Това заболя! Това много заболя! Ако чуете някакъв друг глас, освен моя, го игнорирайте. Майко! Използвайте и меме. Къде бе? Къде? А? Това беше тъпо. Какво се опитате, бе? Или е това, или нещо друго. Не. Ау! От удара се събуди. От удара. Гати, сериозно. Падаш! Отивай в огъня! Бай! Ако е лошо качеството, извинете и ще ви кажа, защо няма звук. Нарочно е така самото видео. Съм го усилил. Ще усилим, ама няма звук. Уху, бейбис! Не, свърши. На тебе на батка. О, бейбис! Ай, дис, набори го едно и 5-годишно момиченце. Хитрец, на стъклена маса ги риди. Ети, пини си, бе! Дай си жадна, ма, Ети! Беше адски тъпо. Бум! Чакайте един момент. Много ви моля. Дай чакайте един момент. Това ще е скриншот. Естествено, скриншот. Чакайте един момент. Да. Това беше адски тъпо. Бус? Уф! Аз не мога. Как него? Не! Мулята! Не магазин! Мулята! Стана мокър. This is my friend. Бам. Това за скриншот, ама. Аз съм много добре. Още не съм се разсмил. Как го измъкна това, бе?
Good job! Good job! И направя пам. Айде с не него. Най още един прегазен. Вау! Довиждане, брат! Ще ми липсваш! Сега да кажа през дъпката Here's Johnny! Като в един филм. Прасна го. Те снимат с Мобизент. Значи, аз снимам клип. Клип, който е сниман. Гачи простотията. Ох! Скриншот. Това са за скриншот. Направо. Изчакайте. Е така. Да продължаваме. Това е... Аз пък. Разочаровано бебе. Така изглежда. Това беше право адски тъпо. Ако се разсмееш, ще ям сол. Ох. Точно на тапка не може да ритне. Та сега адски тъпа. И таста. След това е много смешно. Не, брат, не. Не съм се разсмял. Тебе нещо смешно искам. Ох, какво стана? Къде съм аз? What the fuck? Ето това си казва той. Пуп! Това го знам, е много гадно. Ох! Това го мраза. Това е наистина много боли. Сериозно? Този човек не е наред. Да, паркур мастър. Паркур мастъри. Освен оня там. Пеперутка. Малко суркане по земята и после... What the fuck? Тя е си толкова красива. Айде другата. Ето съм го чувал от някъде. Ето това. Учили си. Измъкни го